Добро утро, драги приятели! Днес ще говорим за лицемерното вмешателство на община Драганица, в нашия случай, за фалшивите клюки, които те разпространяват по наш адрес, и ще навържеме с настоящите събития, които са последвали тия клюки. Ще ви приложа скриншот на всичко казано от мен почти. Още 2023 година кметската сестра разпространява фалшив виц за моя приятел Георги Алексиев. Гошо, къде отиваш? На психиатър. Да го питам защо, откак ме пуснаха от затвора, все ми се ходи на гинеколог. Сега аз бех правила един филм, но той беше изтрит тук. Сред тия 17 мои изтрити канала са и филмите. И аз там питах Георги, ходил ли си на гинеколог? Не, тия последните години. Не. А ходил ли си на психиатър? Не. Значи Георги си ходи има болки в кръста, съвсем други за травми. Георги има травми по тялото си. Затова Георги ходи на лекар. Обаче това се изкривява от кметство Драганица чрез вицове. Тия вицове се пускат на Фейсбука на кметската сестра, който е и неофициален официален сайт на кметството, защото брат и кмета не пуска почти нищо. И там хората се информират за наводнения, за това-онова. И аз после, това е първото събитие, аз след това бях заплашена от... Знаете, че получихме една серия интензивни заплахи от пребилия ме некрофил доктор, поет и садиста и нациста, доктор Юнас Филип Лундберг, от 11 ноември насам веднъж седмично да ме отвлича мене с албанци и с румънски цигани и да ми изпрати в Буркан здравия бъбрек на сина ми, който е отвлечен в Швеция в ЛСС дом, още като дете с фалшиви папироси, Румен. Румен Петров, Томов Калмил, български граждани, с българско ЕГН, с къща в България, Драганица. И така, доктор Филип Юнас Лундберг заплаши в края на 2025 година, че ще си отвори той лично лекарска приемна в Драганица и откъдето щял да ме отвлича. Аз мислех, че се шегува, че си мечтае за небесни картофчета, обаче не минаха няколко месеца и тия приемни в Драганица взеха да никнат като гъби пред самото кметство на самия площад, там дето хората седат по пейките и играят хоро. И това не имаше да е нещо странно. Местните се радват, че ще имат лекар, ако не беше факта, че там ще има психолог. Сега аз правих и друг филм, дето ви обясних, че то за тия хора от 1200 души, 1000 умряха без да има кой да им премери кръвното налягане, когато им прилошее, но ще им се поставя психолог. Това не имаше да е лошо, ако не обърнахте внимание на един факт. Аз ще приложа снимка от моя последен клип, когато ходих да си взимам писмото от прокуратурата. А факта е, че тия лекарски приемни са с решетки. Този факт също нямаше да е някакъв негативен факт, ако хората си мислят, че тия решетки са заради касата, за да не се украдат парите на докторите, които ще събират чекмеджето там за посещенията на хората. Но в този случай, за съжаление, всички бихте се абстрахирали от факта, че тия решетки напълно съответстват на
решетките в шведските затворени ментални отделения през прозорците, през балконите, а именно за да не избяга пребития от доктор Лундберг пациент. Значи просто искам да предупредя, че всеки, който постави крака си вътре в тия бараки, излага живота си на риск. И като започнат да темятат там сестрите на доктор Лундберг, и той, а може би тук ще получи помагачи и от кметството, защото това кметство е печално известно с това, че кмета е коляч на невинни животинки, а сестра му е бияч, заедно с госпожа Църква вече са пребили една дама в гробищата, че са били други хора. Не искам да влизам в подробности, но такива са слуховете из Драганица, които на мене ми се казват от други хора, без да ги питам дори. Така че вие като влезете вътре в тия бараки, живота ви вече е в опасност, защото вие не могат да избягате през прозореца с решетки и те ще ви мятат докато ви умъртвят, както опитаха с мене, с моето нещастно тяло след 3-месечна хелминтоза, обезводнено, дехидратирано. Аз нямах никаква енергия дори да гледам, липса на калий. Знаете ли какво е това липса на калий? Главата ти пада като макарон сама. След 3 месеца по 10 на ден воднисти диари и повръщания. Те ви бият, те ви мятат по мебелите, половин час. Значи този опит, той е толкова горд, той ползва това нацистското на Хесе от нацистските организации. Не съжалявам за нищо. Това го повтаря на 2 места. На друго място аз съм горд с всичко, което направих. Местните политици не са толкова горди, защото са го изхвърлили от работа от Дола Бершворт Центрол и той сега трябва да си отваря сам лекарски услуги, да си отваря сам лекарски приемни, да си отваря сам поликлиники. Те не са горди. Но да се върнем на това, че има решетки. И защо не обясни тая кметска сестра, аз защо съм ги поставила тия решетки? Ами поставила съм ги, защото нейната любовница атакува стъклата ми с тояга и с камъни. И аз съм я заварвала, госпожа Църква, заедно с съседка ми баба Пръва и с баба Роса да атакуват този прозорец, който е на снимката тук, на който постоянно му сменвам стъклото и то не се задържа до 2 години. Пак се пука на едно и също место от тоягите. Ако не беха мои 12 стъкла пукнати, аз нямаше да слагам решетки. Разбирате ли? Но тя гореше толкова от нетърпение да ми строши главата, като ме измаа с тоягата си. Тя си свикнала да влиза. Тя се появяваше в 12:30 нощта в спалнята ми, само ако Петър и аз нещо повишехме тон. И аз бех вътре в нощница и тя влиза в спалнята ми. Тя така си беше свикнала. Майка заради нея не смееше да заключва. И сега я търсене, че не мога да влея и да ме измаа с тоягата си. Спалня тук си спа и да се отърве от мене, да ми запуши устата и цяло кметство е привлекла да изстроят бараки с решетки, да и викат от Швеция доктори биячи, за да ме доинвалидизират, че това им е малко. Аз трябва непременно, както доктор Лундберг го е описал, да попадна в инвалидна количка заедно с 3 ми деца при това. Той е също като Михаела. Вашата Михаела от Пловдив, Младежкия хълм, която там оперира с заплахи за инвалидизиране и пирони. Благодаря за внимание.